И да, здравейте, аз съм Дешадо Хекс и днеска пак снимаме с Blood Z на Skywars в Ironcraft. И нека почнем. Как ти е името? Окей, това... Ти всеки ден си смееш скиновете и това е тъпо. Аз съм много четен, както ме знаете, с готиния скин. Оу. Мен по-много ме кефи, вижте какъв съм. God. Все пак, да. Ще чакаме. И двамата снимаме, да. Значи аз и Ицо няма да сме никога тим, освен ако... Добре, значи Ицо не сме тим. Няма никакви двама стига лъга. Добре, значи тим ли сме, да. Не, няма никакви тимове, почваме си. Без тим. Да, бе, да. Боже, това е невъзможно в този скай. Добре, от тук се по... Окей, от тук трябва да се пробваме да бутнем Ицо. Да, бе, да. Бягай! Ицо, нали знаеш, че топките не взимали кръв? Според теб. Шет. Ето ти една кокошка, Ицо. Ела ми са тука. Елай се вземи. Пагите на теб друг път. Няма, чакай малко, това е Skywars. Храна ли ще фащаш, Ицо? То не става. Аз съм... Айде сега да видим как ще ме издърпаш. Аре, пусни ме, бе! Ицо, за малко да те бутна! Уф! Окей, само това ще правим. Никой е нуба, аз не съм аз. Първи почнах да атакувам на тебе. Айде бе, нямаш топки, а? Ей, Ицо, има някакъв си Станислав ВВ. А кой е този за теб тога?
Зад теб! Окей, ще играем така. Това носи ти друг път. Трябва да си взема айтъмчето, все пак това си е къщичка. О, дъма. О, точно 64 дърво, един стак дърво, това... Къде си бичайна? Да, бе, да, ти си друг път напред. Сънуваш май. Добре, аз мисля да умираме, защото тъпо става. По-добре да снимаме на хората, ще им бъде много по-забавно с двама да бъдем. И, не двама, повече. Супер. О, голд килче, голд кил. Хайцо. Стига, лъга, че тия номерца ги знам. С какво ме биеш? В тази гора бати тъпто. Лагва. Много лагва. На мен много ми лагва. Добре, победиме този път. О, колко хора, скачай. Фука ти лагва, влизай, все пак аз влизам. Окей, супер, дами и господа, колко минути си поточи това видео? 7 минути. Добре, до 15 има още много. Защото тъпия YouTube. О, до мене няма никой. Пат. Сега ще умра. Да, бе, аз имам голд кюче и имам и такава шапка. Такова, как бе. И долу има... О, падна. TNT. Къде стана той? Ох, здравей, приятелю. Ако искаш да отидеме... Добре, единя вече не е тук. Станислав. Аз съм в центъра, да, тим сме. Не, аз никой не съм бил. Аз съм в центъра и в центъра, ако знаеш, че няма никой. О, ще... Аз съм това. Къде? В центъра, верно, има някой. Остави го на мен, могате.
Това съм аз, къде си катера, спокойно. Къде е в център ли? Да, виждам го. Да, бе, да, твой. Юпи, победих върха! Вижте, хора, това съм аз. Има някакъв си наоборот, си стои в къщичката. Ицо, аз съм горе да не вземеш да ме бутнеш, това съм аз, да знаеш. Да, бе, чухте. Окей, вода също ще ми трябва. Ако е до... О, сори, без искам. А, да, това вече не е без искам. Горе е пълно с вода и с снежни топки, ако искаш. Елай си вземи. Елай си вземи. Ооо. Шефа на Кики Мастер с въдичка. Няма хора, аз съм пърен сайз бегета. Добре, аз имам с Шарперс 4. Сори. Качи се, айде, качвай се. И ти ако му биш, ще се обида, наистина. Не, то беше празен. Ето ти, тук имам от мене... Ето ти, тук имаш 16 яйца. Ицо, ама останахме само аз и ти. Здрасти, ще те бутна. Това е тъпо, Ицо. Значи с тебе тим никога няма да бъда. Значи, папи... Добре, влизай. Това от него, от мен има още 3 минути. Ти имаш още 15 минути, много имаш, аз имам... Моя 12, ти правиш някакви малки клипчета и това е много тъпо. И това е тъпо, който ги гледам. Аз нямам много нищо. Соре, стига, Ицо! Ела да го бутнем. Ела. Ицо, би се! Това ме уби. И аз това си чуда. Окей, това беше от мене. И да, това беше от мен. Довиждане. Не забравяйте да се абонирате и да харесате клипчето.